Здравейте, мили хора, аз съм LSDK и днеска цял ден играем танки онлайн. Има големи бонуси тази седмица. Днеска голдбокса е 3000 кристала. А зависимост колко хора ще гледат до вечера турнира, финала на турнира всъщност, ще зависи и колко ще батъл фонда утре. Хайде бутайте! Идиоти, един не пуска, другия се е качил отгоре, защо го избутате навънка? Абсолютни нещастници. Но какво се прави? Игра. Скоро. Браво. Така да видим дали ще мога да докопам флага. Не знам защо реших да заобиколя. Те ще се родят през това време. Фак. Не! Добре. Оставихме един флаг. Добре. Не е добре, че умирам, но пак е нещо. Да видим това стича, дали мога да го докопам. Съмно не съмнява. А, успях. А нека видим в тяхната база какво е положението. Добре. Не е добре. Вече е добре. Излезе начело. 56 минути. Те още сега се отказват. Благодаря, приятелче. А даже не съм и с боята за Fire. Тук много обичат да те обръщат. Приятелче. Ще е много хубаво да има Ти умираш. И аз умирам. Българи! Има българи! Супер! Най-накрая има българи! Ще е хубаво да направим отбор. Един хубав отбор. Български. Ето пак по същия начин се забивам. Не знам защо засилвам се. И в момента, който трябва да завия, не завивам. Аз съм с боя. Ей, тук му се плаща.
хубави плачки. Жалко. Я да видим българите. Края българи. Българи, българи, българи. Супер. Жалко, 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 жалко. Умряхме. Умряхме. Това беше моят телефон, другото. Дано не се е чул. Това беше и моят флаг, между другото. Се умира бързичко. О, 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 тука стрелят. Я да се върнем и да си изведем флага. Много добро, приятелче. Хайде да търкуваме. Ей! Хайде, хайде, хайде. Атака. И си една жертва. Ето втората жертва. Ето поредната жертва. Ето отпаднах малко от класацията, но ще видим какво може да направим по въпроса. Ухо! Лошо! Другата страна е входа. Остана някаква битка за дабл демича. Ето, умираш, умираш, прав, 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 умираш. Ух, как на село. Айде, взеха ни флага, уби го. Добре. Скри се! Като първият човек. Ух, как ми стрелнаха. Отново. Fuck.
сега толкова ме стрелни там. Защо искаш да ме убиеш? Гледай, гледай ги как се бутат, бе, гледай ги как се бутат, бе. А това не е за мен. Я и малко кръвчица дали мога да намеря от някъде. А, скорост. Благодаря, приятелче. Колко е невероятно хубаво да намериш българи в тази игра. Така, там нашите, че го искам. После. Нищо не се знае до края на картата какво може да се случи. Виж. Я да им отзад това положението. Така. Само кой се занимава с себе. Умри, бе! Ходи на всички малко храна. На всички по-малко храна. Ето, това ще бъде най-вероятно. А ние нямаме флаг. И нямаме флаг. Хайде. Оу! Видях я в момента, който попадах върху нея. И че не е красиво. Тя някой ще ме засипе от тук с удари. Успях. Ето го. А, Голдбокс! Аз стоя да пазя флага. Хайде всички, всички да се връщат да пазят. Пазете! Добре, хайде да ходим. Къде няма ходим. А сега приключихме с ходенето. Ей! Нали съм прозрачен? Добре. Гарче. Стоп! От
отвсякъде са нас обградили, но мразя така като се случи. Оставаш дупка реално. Уу, как го пръснаха. Лошо. Ей, как излетя красиво, красиво. Но трябва малко да попазим. 43 минути. 43 минути. Така, назад съм. Ела, те пръсна. Ела, ела. Закъснях. Закъснях за секундичка. Така, много трисва. Върна флага. А такова ще има ли? Как сме с играчите? Обикновено срещу тях никаква работа не върша. Доста ме надпудрят. Хубаво, че поне този атакува, ето е с малко за всички като мене. Бог че ли пада? Няма да го взема аз явно. Може би трябва да помогна в атака. Не, трябва да се върна. Горе е грозна картинка. Така, а мен кой ще ме пръсне? А мен кой ще ме пръсне? Няма кой. Уу! Една секундичка по-късно, ако беше, щях да оцелея. Те са навсяка. Отново сме затворени в дупката. Ей! Пръскаме! Пръскаме! Много! От всякъде стрелят! Може би трябва да сменя боята за рикошет. Много рикошети. А мен няма кой да ме пръсне. Все още не мога да се издигна до първо място. Той го убих. Ха-ха-ха! Него! Браво, браво, браво! Ей, не можа! Опитах, приятел! Опитах!
Izłowycha ni za gold boxy, izłowycha ni. Och, och, och. Ето. Айде, айде, айде. Браво. Жалко. Жалко. Пак се опитаме. Всякъде. Всякъде. Така, къде е чисто? Никъде не е чисто. Онзи край може да. Получа да има някоя миничка да заложа там на входа. Ама няма. Ето, сега ако имаше и кой да ме зареди. Айде, плат и зелен. Умри, бе! Не ще. Борбата е безмилостно жесток, както е казал автора. Умираш, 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 умират си и двамата. Ея! Жалко. Една цигарка дали беше газ, бързо да се свие? Не. Няма време, ето. Едно поред. Ах, убих съм, супер. Да опитаме пак от тука. Чувам флага да се връща. Лошо. Обаче моят човек ще повтори. Назад, назад, назад. Върни се. Лошо, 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 лошо се дава. Лошо. Дай, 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 дай. Добре. Този не можахме да го изгасим. Умри, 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 умри. Добре. О, каква битка стана, каква битка стана, истинско меле. Истинско меле, дами и господа. Само да ти иска бих дал от демиджа. Но поне някой дойде да го цъкне лекичко. Така е, така съм почнал да къбя. Беше глупо от моя страна, много глупо бих казал. Къде е флаг? Къде е флаг? Ето къде е бил флаг. Бързо, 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 бързо. А, така малка дръсотрия ще се намеси. О, колко мини има тук. Дано съм ги взел и двете.
всякъде ни запушиха, от всякъде. Защо не мърдаш? Защо не мърдаш? Приятелю, ела насам, ела насам, ела насам. А, така. Апофон да стане много силен. Не, как се заклещих? Как се заклещих? Лошо. Сега всички хупат след него. И тяхната атака после е много лесна. А? Умираш, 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 умираш. Умираш. Умираш, умираш. Тя и ти искаш да умреш, добре. Шарапа, а, избяга. Излагаха ни за голдбокса, излагаха ни нещастници, само парички искат да събират. Ама не са така тая работа. Его този заслужава. Ух, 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 пръскаме, пръскаме, пръскаме. Целете оттам, целете! Абе, какво подскачеш? Нещо не е наред. Вече е наред. Пак е наред. Пак е наред. Голдбокс, айде всички искаме голдбокс. Ще ме пръснеш. Заредете, заредете. Благодаря, момчета и момчета. Почвам да лагвам. Като напиша, има написаха. Умри, нещастник, умри ти. Тука нещастник. Ела бе! Ух, това болеше. Добре, върнете флага. Ето и аз идвам, спокойно. Спокойно и аз идвам. Това ли боя да сменя? Май съм си добре с тази, защо така ми лагва?
Там няма никой. Нека да се възползвам на този момент. Възползвам се. Ей, как се възползва хубаво. Так му исках назад да дам. Минути остават, не е добре. Пак ме пръснаха. Славечко ме танченцето. Умри. Аре. Много брутален файер. Сега съм си чатил. Ари малко игра. Колко кристали има тук. Заслужават всички да умрете сега. Бързо да ви гъся. Добре, успях. Добре, сега успях. Много ни атакуват. Много. Там няма никой. Бързо. Няма никой, вече има. Аре, ладе! Трябва да имам някоя бомбичка тук да заложа. Те я гледайки, всичките са дръгари. Субтитры
но едновременно да играеш и да пишеш. Умирате, умирате всички. И аз умирам. Спряха да го хранят. Тук отпред какво става? Това не съм аз. Пак ни взеха 22 минути. 22 минути за тръщи. За тръщи ги. Ние скоро не сме взимали флаг, да се струва. Никой няма да ме храни, нали? Странно. Умрях! Умрях! Млад и зелен. Бързо, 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 бързо. А, биха ги добре. Не може да излезем от смотаната дупка. Мен, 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 мен. Какво ви направих? Лошо ли ви стана на главите? Лошо! Ей! Как се обърнах? Лошо, лошо. Аз защо не натискам? Айде бързо една цигарка да си свия. Много обичам тютюнче да пуша. Но в такива моменти е хубаво да има човек свити цигарки предварително. Ето защо. Какво става? Ето, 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 ето. Айде момче. Малко дресо да ви помогне. Лош. Лош отново. Айде след мен, след мен. Не може, не може такива неща. Не може. Какви са тези стоманени хора? Да, прекалено много се развълнувах. Айде атака. Той е с... Как смучи зад гърба си, ми кажи. Зад гърба си как смучи.
ти ли ще го вземеш, приятел? Хайде. Изпреварихата. Лош. Добре. А то какво стана там? Защо не го убихте? Много дръгерска история. А кой пази тяхния флаг? Ми е интересно. Ето кой. Всички атакуват нас. Бързо. Забързах се. Много се забързах. Забързах. Добре. Тук няма никой. Лакахаме. Ето и аз мога да играя с дабл демидж, дабл броня. Много е лесно. Унищожим малко мини тук и с малкото ми оставаща кръв. Ето го нашия момент, той тръгна на някъде. А, даже не го и убих аз. Той отишъл да остави бомбичка. Ей, за малко поне бомбата да унищожа. Как си иска бих тъпо всичките дава от демиджи. За утре ще ми трябва много. Ета броничка ще вземем. Сори, българче.
така, с помощ ще стане тази работа. Само с помощ ще стане, ама тук е много гълтат. Не е нужда да стреляш по мене. Сори, всички. Оу, направо е пръзна. Лошо. Лошо ти казвам. Много лошо. Няма боя да е да помогне за това да те намърдах. Айде де, айде де, убийте го сега. Не мога за 12 минути да... Добре, спасихме играта. За сега поне. 11 минути, 12. 6 на 16. Хайде да пазим скапания флаг. Хайде да пазим скапания флаг. Хайде дай! Лошо. Гледай къде си въртя. Къде се въртя? Защо не стрелям? Така не е на хубаво тази работа. Много взеха да водят. Не да водят. Да взимат флагове един след друг. Гледай, не умират бе. Не умират. Не умират. Ей! Сори. Исках да направя нещо хубаво. Не успях. Къде се буташ тази пушка си? Кажи ми. Кажи ми къде се буташ. Отвсякъде ме дебна. Отвсякъде ме дебна. Отвсякъде ме дебна. Айде, някой ще атакува. Гарката ми за малко да изгори. Най-хубаво е така, като се нахвърлят 6-7 и наведнъж да ги вземи всички. Онова го искам. Гледай го! Гледай го, идиота, бе! Гледай го, бе! Гледай го, идиота, бе! Бройки, това са 10 танка.
то лицето. Всичките мини събрахме. Всичките мини. Малка дресо, малка дресо, малка дресо. Много обичам така горе да пише малка дресо. Умри бе, умри бе, нещастник. Аз нямам какво да изкъпя. Лошо, лошо. Ето този как мина свободно. Малко ме съмнява за 6 минути да направят още 8 плана. Но ще направя всичко възможно да им попреча. Всичко възможно ще направя да им попреча. Браво, браво, браво! Ало какво ги направи всичките червени? Пак има бомби тука, мини, някой наслагал. Глупа работа. От една страна истинската работа, май. Ето сега как ще умрат. Не някой е. Тоно стоп е напълнен догоре. Айде сега, сети се, сети се. Е, сети, сети. Направо ме пръснаха. Да, мой приятел е. Да, ама тук не е оферта. Откъде да мина? Откъде да мина? Те са навсякъде. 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 Ето така се умира. Малко 300 те наказва. И тебе. Реагирам. Опитай пак. Опитай пак. Ей, как пръснах.
Щеш да е хубаво да си измъкна от там. И къде ще ида? Те са навсякъде отгоре. Елате от тук до всички златни. Елате, елате. Елате ни. Елате, елате. А, така, малка Дрисо да ви накаже. Ела да ела, айде. Е, как бе, как бе, как ще го изтървете, бе? Браво. Браво. Нова атака, много нещо. Поне ги забавихме. Но нищо няма направи за една минута и половина. Добре, даже някой го и върна. Даже някой го и върна. Добре, победихме тази игра. Много добре. Всякъде. Поне онзи го убих. С три звездички. И колко си с три звездички? Не си хванал Господ за жезъла. Ела тука, бе. Какво само пръскаш там, бе? Нещастник. Его другия дече дойде. Колко и 11 секунди. Как не е видях, бе? Ще е хубаво да взема флага и да го сложа. 1182 кристала. Не е зле. Лек ден за сега и всичко най-хубаво.